Здравствуйте, гостиница от Ливан. Искаме да правим филм за арабските общности тук в, в София. В България, в София ли? Да, в София специално, да. Ага. Да и така, да разказвам за тия хора, за семействата им, какво се занимават, какво мислят за българите, как ги приемат, приемат ли достатъчно или не съвсем. Моето близка приятели са българи. Аз съм 20 години. От 20 години. А как се казвате вие? Махер. Махер? Ел Хатиб. Ти не за Ел Хатиб. Просто. А това е сина ви? Да. А говори ли палестински? Арабски. Арабски. Говори. Супер. От 20 години сте тук, сте дошли да... От 94-та година. Ако искаш да не записваме всичко. Аз си вървя на запис, да, защото ще ми трябва за табанче отдолу. Да. Що да го спирам? Добре. 94-та тук сте дошли да, да учите ли? Не, аз учих с баща ми да се работи. Да, стига. Дай кафе нещо. Кафе ще пиеш ли? Не бе, брат. Вода, нещо. Водичка ми дай. За къде? Не искам, благодаря. Сок? Ако не е газиран само. Дай сок и за мен е 31 път. 20 години така. 94-та до днес, да. Да, да. И сте дошли с кой? С баща ми да се работим. За те станам. Какво да работи? Авточасти. Мисля, 94-та до днес. Баща ви тук ли? Не, той е в Ливан. Вече има проблеми. Ви, значи вие сте от Ливан. Палестинец от Ливан? Аз съм палестинец от Ливан. Аз не знах, че има... Има палестинци. Те са бежанци. Така ли там? Да, точно така бяха. И сега тук имате семейство, женени сте за българка? Не, за арабка, за ливанка. За ливанка сте женени, да. Но тя работи или тя си вкъщи? Тя работи при мен тук. Имате колко деца? Три. Три деца, правда. Да. Те ходят в български училища, учат си работа. Малкият ходи в детска, другите ходят в ливанското. В ливанското, в ливанско училище. Има и ливанско училище, да. Да. Ми да, нещо такова и за други ливанци. Вие сте ливанеците по принцип или палестинци? Палестинци от Ливан. Ама аз имам български граждани. Да, да, да. А приемат ли ви българите така лесно или не съвсем? Моите близки приятели са българи. И по принцип при нас няма араби и българи, не знам си това. Но човека, който от сърце е ветер и ти отвора към него. Аз моите приятели, близките в момента, най-много са и българи. Дали двама. Давате работа на българи тук в момента или? Във вашия магазин какви работят? Българи? Българи. Българи. Върви ли ви бизнес? Сега не, ама по принцип като общо добре. Сега в момента не, ама като общо много съм доволен. Колко години трябва да живеете, за да ви да гражданство? Тук ли? Да. Зависи, по принцип зависи, ако жен човек, според мен е 3 години след посещението. Това да. В законните, аз да, не знам. А при вас как, кога ви дадох? Колко години си? Аз значи 2 години. Не, аз дадох молбата 2007 година, взех българско гражданство 2011. 4 години чаках. Ама сега в законна, между година до година и половина. Хората, които покрай мен, нямат такива неща, които не харесва. Нещо, което не ви харесва и нещо, което ви харесва при българите, като характер. Като характер всичко ми харесва, само... Какво? Аз нямам лоши неща към, от гледната точка към българите. Аз много съм доволен. Наистина ви казвам, много съм доволен. Защо? От какво сте доволен? Доволен, защото имам си приятели, нямам проблеми. Всичко ми е наред. Всичко ми е наред. Сега при други араби, дали има проблеми, дали има такава неща, не знам. А сигурно има, не може да няма. Той сигурно има, който... Виж какво, проблемите идват от самия човек. Ако иска да работи нещо нелегално, ако иска да прави проблеми, ако иска... От самия човек идват тези проблеми. Не идват, защото той е арабин или българен, или от Русия, или от Украина, или от Румъния, разбираш?
идват от самия човек. Аз живея вече 20 години тук, 19 години тук. До сега никакви проблеми. Много имам араби приятели, имам българи приятели. Не казваме това, това българин не може да влиза при мен в къщи, това араби трябва да влиза. Това нещо аз при мен няма. Ходи ми на почивки, на това, онова, пътуваме заедно. Никакви проблеми няма. Много се. Даже аз, когато ми трябва нещо, аз не се обаждам за такива. Не казвам, той българин не може да ми дава или той арабин може да ми дава. Обаждам на близките приятели, трябват ми това, може ли да ми помогне с това и всички да ми помагат по смисъл. Никакво не няма. Сега... В началото как те приемаха? В началото имаш ли такова? В началото беше трудно за мен, не за тя. Да. Защото аз ако не знам по принцип френски сега, я хода в Париж, ще ми е трудно, разбираш ли, защото няма да ги разбира. Беше трудно за мен, първата година беше трудно за мен, защото като говорят, аз седи така, като никакъв. Не мога нито да влизам в разговор, да, нито да, нещо. Да, да. Mm-hmm. Имаш ли такива познати? Пенко, от кога се познавам с това? 15-16. Имаш ли такива познати приятели араби, които са заминали в Западна Европа, емигрирани? Защото тук вече не се развива бизнеса, няма условия. Ти каже, пътуват, ама се връщат. А, що? Връщат се, защото там друг живот, тук по-скъпо там, живот там. Свикнаха се тук. Да. Аз се върнах в Ливан 2 години. И после не можа и пак се? И не можа, се върнах се. И защо? Защото свикнах тук на спокойство, на... имам си приятели, ти като живееш в една страна 10-15 години, просто си. Аз придох тук 19 години бях. Ага, беше на 19. Да. Сега на колко си? 31. Задължително ли това? Ей, те може да си казвам годините. Добре, супер. Добре, няма много да те задържам, че ще измръзнеш и без това по-малко хладно. Добре, има ли някаква близост според тебе между българи и... араби. Има ли нещо, по което си приличат и по какво се отличават? Има си. Има много неща, където се приличат. Сега няма. Аз по принцип, моите приятели, какво да ти кажа? Приличат се в много неща.